Здравейте, аз съм Слави от Carp Fishing Mall и днес ще ви представя един нов модел сигнализатори от Mikado, а именно X-Bite Alarm 3+1. Те се предлагат в комплекти 3+1 и 2+1, както и единични бройки. Сигнализаторите са Multicolor, което значи, че вие си решавате какъв цвят да е. И на една станция може да вържете до 15 сигнализатора, което значи, че може да си направите колкото искате комплекта. Сигнализаторите имат доста функции. Имат 8 степен регулиране на звука, на тона и на чувствителността. Имат 6 различни цвята, 3 степени на яркост на диодите. Разпознават кълване напред и назад при опъване и отпускане на линията с звукова сигнализация и с диодите. Ще ви покажа след малко. Имат нощен режим на диодите, известие когато батерията е ниска. Разбира се, имат жак за светещ топтегач и работят с две батерии, два пътя, които не са включени в комплекта. Ресивъра пък, станцията, има обхват до 900 метра, има Range Test функция, което ще рече за тест на обхвата. Също и на нея се регулират звука и вибрацията. Тона и цвета на диодите автоматично се приемат от сигнализатора. Имат също така известие за слаба батерия и работят с 3 батерии, 2 пътя, които също не са включени. Сигнализаторите идват в твърда кутия. Ето така изглежда. В нея има място за още един. Може да си направите четворка. Аз предварително съм сложил батерии в един сигнализатор и в станцията. Горе може да придобиете представа какъв е размера на сигнализатора. Работи и включва се с CK ключе. Станцията пък от антената се включва и се усилва съответно. Сигнализаторът е включен. Ще ви покажа при максимална сила на звука. Сигнализаторите са доста силни. Ето индикацията когато отпуска и когато е рън напред, когато опъва. Отзад се сменя цвета на сигнализатора. Също и яркостта на диода. Имаме 3 копчета за регулация на тон, чувствителност и звук. Сега ще преминат през всички тонове, за да ги чуете. Както казах, звукът е усилен на максимум. Сигнализаторите са доста силни. Това е най-ниският тон. Сега ще намаля сигнализаторите и ще ви покажа станцията. Реагира мигновено и тя е доста силна. При промяна на тона
и нейният тон се променя. И тя доста силно звучи. Това е най-нечувствителният режим на сигнализатора. Както виждате, около 10-15 см трябва да мине линията, за да изпищи. А пък при най-чувствителния режим реагира на съвсем малко движение. Имате опция за нощен режим. Сигнализаторите изглеждат доста масивни, с красив дизайн, силни диоди, силен високоговорител и мисля, че са едно прекрасно предложение за сигнализатори в средния клас. Повече информация за сигнализаторите може да намерите в нашия сайт carpfishingmall.com.